Чао, здравейте, приятели! Малко ми е скучно, ми е топло, защото навън пече за верски слънце. И даже и вятър е топъл, хора. Вятър също е топъл. Отвратително е. Но пък е интересно на тези места. Ето тук има такава скулптура. Уникална е, хора. Още заето е брутално. Сега ще ви покажа какво има тук. И така. И така. И буф. Ето това е едното. И буф. Това е другото. Буф. А това е третото. Това е най-интересно. Вижте го по-яко. Уникално.